Какво се случва, когато не поливаш цвете? Изсъхва. А с теб, твоята кожа, твоят ум, твоето тяло, всички те се нуждаят от грижа. И тази грижа започва отвътре. Мишел Обама често казва, че жените се научават да се грижат за всички, освен за себе си. Но истинската сила идва, когато си дадеш време да се презаредиш. Ивет Лалова е доказателство, че бързината не е само физическа, а и ментална. След тежка контузия, която можеше да сложи край на кариерата й, тя се изправи, преодоля болката и отново стана сред най-бързите жени в света. Тя ни показа, че вярата в себе си е ключът към победата. Прекрасно момиче, когато се грижиш за себе си отвътре, сияеш и отвън. През март вземи 2 продукта и получи третия като подарък, защото твоята кожа заслужава най-доброто.